Във връзка с гореизложеното става съвършено ясно защо структурираната вода притежава определени биологични ефекти. В нея има копия, положителни матрици на биологично активни молекули и съединения. Попадането им в организма чрез водата по същество моделира действието на самите тези вещества. По тази причина не подлежи на съмнение и фактът, че в зависимост от характера на веществата или въздействията използване за структуриране, показателите на биологичната активност могат да се променят в диапазона от негатив до позитив. Това е добре известно от примера с мъртвата и живата вода. Като се има предвид механизма на действие на самите вещества, може с висок процент на вероятност да се предположи, че и действието на позитивните матрици ще се реализира с участието на същите тези механизми. На извънклетъчно ниво, чрез взаимодействие с комплементарни повърхностни структури на клетките и рецепторите, на вътрешноклетъчно, чрез участие в химични и биологични реакции. Отгоре изложеното става съвършенно очевидно, че в естествени условия структурираната вода придобива биологична активност благодарение на случайните контакти с едни или други вещества и техните компоненти. Така, например, широко рекламираните уникални свойства на планинската вода са резултат от нейното протичане през различни планински пластове от рудни изкопаеми, които й придават свойствата на съдържащите се в тях минерали. Тъй като състава на минералите е много широк, а тяхното биологично въздействие понякога е противоположно, то и наблюдаваното биологично въздействие на тази вода също няма специфичен характер. Като правило, то може да бъде характеризирано просто като положително или отрицателно. Това положение е характерно за всички известни досега форми на структурирана вода. В същото време, за правилно и ефективно използване на структурираната вода за медицински цели, тя трябва да има строго определен и ограничен спектър за биологично действие. Решаването на този проблем, а именно създаването на структурирана вода с точно определени свойства, отне повече от 20 години и бе свързано с използването на значителни финансови и човешки ресурси. На този слайд са портретите само на малка част от изследователите, които са основоположници на съвременните представи за водата и са дали най-голям принос за разработването на новия продукт – структурирана вода с зададени биологични свойства. Основоположник на научния подход при изучаването на свойствата на структурираната вода става Жак Бенвенист, който е един от първите успели да докаже, че водата има качествата на информационен носител. Масаро Ямото от своя страна е по-известен с ярките си работи в областта на визуализацията на различните форми на структурираната вода. Неговите фотографии на снежинки са публикувани в много издания и са му донесли световна известност. Благодарение на неговите произведения, новите качества на водата стават предмет на съсредоточено внимание от страна на специалистите и стимулират работата в това направление. Руснакът Николай Карданов дава огромен принос в разработването на методите на клинично използване на структурираната вода. Той е автор на бионичната вода, структурирана вода с зададени параметри на биологична активност. Неговия безценен 20-годишен опит в използването й става основата за създаване на целия комплект продукти Аквабионика. Професор Петър Кристиан Ендлер направи безценен принос за изучаване на механизмите на действие на структурираната вода и за разработване на методиката за контрол на нейната биологична активност. Доктор Йозеф Шпарер, общо признат специалист в областта на медицинското използване на минералите, взе активно участие в реализацията на проекта като експерт. Именно благодарение на неговите препоръки бяха създадени комбинациите от минерали за получаване на бионичната вода, структурирана вода с зададени свойства. Какво все пак представлява бионичната вода, за която говорим през цялото време досега? Бионичната вода е структурирана вода с строго определени параметри на биологична активност. Образно формулата на тази вода може да бъде представена във вида H2O плюс I, т.е. вода плюс информация. Обикновено структурираната вода не може да бъде препоръчана за използване в случай на конкретни заболявания или при поразяване на определени органи и системи. Наличието на определени характеристики на бионичната вода дава възможност за използването и строго по предназначение и създаването на нейна основа на комплексни продукти, които въздействат в зависимост от нуждите на организма върху ограничен брой органи от системите в организма. Това уникално свойство е присъщо само на бионичната вода.
Има огромен брой варианти на структурирана вода, но няма друга структурирана вода с определени свойства, с изключение на бионичната вода. За да се разбере кога и при какви случаи трябва да се използва бионичната вода, трябва да бъде направен малък екскурс в живота на съвременния човек. Той съществено се отличава от живота на нашите предци. Преди всичко, човекът сега е в обкръжение от продукти, създадени от неговата цивилизация. Водата, въздухът, храната са далече от онази естествена чистота, характерна за околната среда само преди 150 години. Второ, човекът живее в перманентен психологически стрес, резултат от информационно натоварване и сгъстяване на времето. Става все по-сложно да успееш, налага се все повече да се бърза. По този начин двата основни фактора – екзогенния и ендогенния, всеки от които притиска организма, въздействат на регулаторните центрове и пречат на традиционните, регулирани в продължение на хилядолетия системи на хомеостазата. Когато са в рамките на нормата, показателите за жизнена дейност варират в границите на зеления коридор и това е свидетелство, че организмът е здрав. Натиска на факторите обаче нарушава баланса им. Отклонението става все по-голямо и показателите излизат от границите на зелената зона и преминават в жълтата зона, предболестно състояние, а след това в червената зона – болест. Показателите, чиято амплитуда пресича границата след червената зона, са показатели на вечния покой. Показатели на смъртта. В момента на преминаване на показателите от зелената в жълтата зона се включват механизмите на адаптацията, които с задълбочаване на ситуацията ще задействат все повече и повече ресурси. В този момент трябва да се окаже максимална подкрепа на организма в неговото праведно дело и да се направи опит за въздействие отвън върху тези регулаторни центрове, които вземат непосредствено участие в поддържането на хомеостазата. Най-добра за тази цел е бионичната вода с нейната възможност за регулирано биологично въздействие. За да се убедим в това, нека разгледаме патогенезата на основните заболявания на цивилизацията. Преди всичко трябва да се отбележи, че болестите имат много прояви, но в основата на болшинството от тях има една първопричина – нарушаването на регулаторната функция на структурите на главния мозък, намиращи се под мозъчната кора, които отговарят за поддържането на хомеостазата. Тези нарушения възникват под натиска на вече споменатите екзо- и ендофактори и се появяват в 4 основни форми. Нарушаване на кръвоснабдяването, нарушение на обмяната на веществата и нарушение на имунитета под формата на имунна недостатъчност, имунен дефицит или агресия на имунната система. Първата от тях – нарушаването на съдовото и капилярно кръвообращение заема централно място. Както вече споменахме, кръвоснабдяването е крайъгълен камък за жизнената дейност на органите и тъканите. При нарушаване на притока на кръв се нарушава снабдяването на органите с кислород, с хранителни продукти, затруднява се изхвърлянето на токсични отпадъци. В тези условия се прекратява нормалното функциониране на органа или тъканта. По тази причина няма никакъв смисъл да се въздейства само върху системата за обмяна на веществата. Необходимо е преди всичко да се възстанови нормалното кръвоснабдяване на органите и системите и едва след това е възможна успешна намеса в функционалната активност на регулаторните центрове за обмяна на веществата или имунната система. Нашата продуктова линия е построена точно на основата на тази теория.